Сега виждате ли презентацията? Да, вижда се. Добре, чудесно, благодаря ви. Компостът е продукт от разграждането на растителни отпадъци в аеробни условия. Органичен продукт от разграждането на растителни или животински отпадъци в анаеробни условия е вторият продукт, който се получава от компостирането. Крайните продукти могат да бъдат приложими като отпадъци като тор, като почвен подобрител и субстрат за отглеждане на разсади и цветя. С приложението на органичния продукт в почвата се увеличава микробиологичната активност и се създават микробиологични популации с антагонистични действия, което обяснява потискащия ефект срещу няколко вида почвени патогени от родовете Питиум, фитофтора, ризоктония и фузариум. Компостите може да повлияят на здравето на растенията в положителна или отрицателна насока, в зависимост от вида на органичната субстанция, съдържанието на хранителни вещества, разнообразието от микроорганизми и условията на компостиране. В настоящата лекция ще се обхванат основните елементи от производството на компост. Какво е компост? Това е продукт в твърда форма, кафеникъв до тъмно кафеникъв на цвят, получен от аеробно разграждане на биологични отпадъци или органични материали. Характеризира се с огромен брой микроорганизми, бактерии, гъби, актиномицети, в резултат на което в компостиращата смес протичат процеси на разграждане и образуване на нови съединения. Компостът трябва да се третира като жив организъм. Качественият компост с добри агрохимични показатели може да подобри растежната среда на растенията, докато некачественият може да окаже значителна вреда върху тях. Основните етапи на компостирането. За да се гарантира производството на качествен компост, е важно да се контролира целият процес от събирането на зеления материал до съхранението на крайния продукт и до неговото използване. Колкото по-добро е качеството на зеления материал и в свежо състояние, толкова по-лесно се произвежда компост. Зеленият материал трябва да се събира и третира възможно най-пресен. Втората стъпка е раздробяването на растителните материали, което се осъществява посредством машини, наречени шредери. Необходимо е да се поддържа добра структура на компостиращата смес. Тя трябва да е достатъчно рехава, за да позволява достъпа на въздух за дейността на микроорганизмите. Два проблема могат да възникнат, ако структурата не е оптимално компактна. Първо, да не се отделя топлина и второ, много бързо ще изсъхне материалът. Колкото по-малка е компостната купчина, толкова по-финна трябва да бъде структурата на материалите и обратно. За балансирано протичане на разграждането трябва да се спазва оптимално съотношение на азот и въглерод. Двата елемента са особено важни в жизнения цикъл на микроорганизмите и процеса на компостиране. Въглеродът е източник на енергия, а азотът е основа за образуване на протеини. Ако съотношението на наличния въглерод и азот е твърде високо, т.е. има по-голямо съдържание на въглерод, микроорганизмите нямат достатъчно азот, за да изградят своята популация и разграждането на органичния материал не може да се случи ефективно. Ако съотношението е твърде ниско, има по-малко азот, наличният азот не може да се използва ефективно и се отделят нежелани миризми. Качествен компост се получава при стриктно спазване на съотношението на свежи и сухи материали. Препоръчително е компостиращата смес да е съставена от 50-70% от кафяви, сухи материали, това са листа, сено, клони, които са богати на въглерод. Те са въглехидратите или енергийната храна за дейността на микроорганизмите. В диапазон на 30-50% от купчината биоразградими материали трябва да е съставена от зелени свежи. Те са сочни и влажни и се разлагат много бързо. Съдържат азотни съединения, които позволяват намножаване на популацията на микроорганизмите. Азотът е ключов елемент в протеина, който е необходим за тъканите на организмите. Също така, те са източник за неприятния мирис при компостирането. Свежите материали трябва да се смесват напълно или поне на слоеве с сухия кафеникъв материал. Твърде много зелени материали могат да доведат до силно редуциране обема на купчината и да се оплътни, като по този начин се ограничава достъпа на кислород, средата става аеробна и започват процеси на гниене, следствие на което се влошава качеството на компоста, продуктът е с неприятен мирис и се отделя ферментационна течност. За поддържане на оптимален баланс на компостиращата смес в изходните материали трябва да се включат до 5% черни материали. Това са почва или стар компост. Те се считат като маята, която стартира процеса. Съдържат голямо количество
почвени микроорганизми и ускоряват компостирането. Процесът може да бъде разделен на три етапа – разграждане, превръщане и озряване. В първият етап участват микроорганизми, основно бактерии, които през своя жизнен цикъл използват различни химични компоненти на биоразградимите отпадъци. Докато се хранят и размножават, те произвеждат топлинна енергия, която повишава температурата на разграждащите се материали. Микроорганизмите, които се развиват добре при тази по-висока температура, поемат по-нататъчното разграждане на материала до момента, в който техните хранителни източници се изчерпат. Фазата на разграждане с отделяне на топлина е много важна за умъртвяването на патогените и семена отплевели в компоста. Превръщането започва, когато температурата се понижи поради намалената микробиална активност в края на фазата на разграждане и микроорганизмите, които са гъби и актиномицети, тяхната жизнена дейност протича при по-ниска температура и заместват другите, за да могат да довършат процеса на разлагане. На този етап вече е трудно да се разпознаят повечето от първоначалните органични материали. Последният финален етап е озряването, когато микробиалната активност замира, материалът се охлажда и предоставя идеалната среда за земните черви, насекомите и ларвите да довършат процеса. Резултатът е компост, тъмно-кафеникъв материал с наситена миризмана почва. Стабилният хумус се образува в фазата на зрене. Също така в тази фаза се извършва нитрификация. Полученият компост се присява с цел отстраняване на по-едрите частици, които могат да се върнат за доразграждане. Когато частиците отговарят на изискванията, ние получаваме готовия продукт компост. Признаци за разпознаване на готовия продукт: той е с тъмно-кафяв на цвят, подобен на почвата материал, с специфичен аромат на почва и е хомоген по структура. Финалният етап е анализ на компоста, съдържание на основните хранителни елементи и провеждане на тестове за фитотоксичност. Участниците в процеса на компостиране в началото на процеса започват дейността си бактериите. Те разграждат органичната материя до форма, усвоима за другите организми. За успешно протичане на процеса трябва да се следят условията, в които се поддържат най-голяма бактериална активност, като се поддържа оптимална влажност и висока температура. Актиномицетите се развиват основно върху дървесни материали. Те придават специфичен мирис на компоста. В резултат от биохимичната си дейност отделят антибиотични вещества, които убиват някои патогенни микроорганизми. В компостиращата смес се развиват много видове плесени гъби. Осъществяваните от тях процеси на разлагане са по-бавни в сравнение с бактериалните. Наличието им в компостиращия материал означава, че компостът се развива добре. Червите се явяват вторични разлагащи организми. В компостиращата маса се срещат два вида черви – дъждовни и тигрови. Дъждовните или земни черви се движат извън съда за компостиране, а тигровете живеят самия компостиращ се материал. Други участници при компостирането са стоножки, голи охлюви, мокрици, мравки и други. Биоразградими материали, които са подходящи за компостиране, това са растителни отпадъци от зеленчукопроизводството, плевелна растителност, окосена трева, клони от дървета и храсти, слами и съхнали листа и оборски тор. Материалите за компостиране е желателно да се съхраняват на площадка разделно, като биват разделени съответно на свежи и сухи материали. Раздробяването на растителните материали се осъществява посредством машини, наречени шредери. Те се нарязват или се смачкат в зависимост от работните органи на машината. За да се изгради компостната купчина, различните материали трябва да се разпределят редовно на купчината, а след това да се смесват с машината за обръщане на компост, така че да се получи хомогенна смес. Двата най-важни фактора, които трябва да се контролират по време на компостирането, са влажността на материала и подаването на въздух, т.е. аериране. За да се коригира влажността, е важно да се вземе малко материал от самата компостираща се смес. Контролът може да се осъществи с ръчен тест за влажност, като се вземе в шепа компост и при натискане възможно най-силно, ако между пръстите изтича вода, това е показател, че компостът е твърде мокър. При разтваряне, ако тази компостираща се маса остане в цялостен вид, това означава, че компостът е с оптимална влажност, а ако се разпадне, това означава, че компостът е твърде сух. Компостът се нуждае от много вода по време на топлинната фаза.
След като температурата се понижи, трябва да се внимава с навлажняването на компоста, защото той вече не изпарява много вода и има риск да стане прекалено мокър. За да се осигури достатъчно въздух, компостът трябва периодично да се разбърква. Честотата на разбъркване зависи от материала и от размера на купчината. В началото на ферментацията това трябва да се извършва един или два пъти седмично през първите 3-4 дни. По-късно, когато биологичната активност намалява, честотата на разбъркване може да бъде намалена до един път седмично. При всяко разбъркване трябва да се следи температурата и купчината. В купчината, за да се проследи активността на процеса, е важно да се измерва периодично температурата, препоръчително и два пъти всяка седмица в горещата точка на компостиращата се купчина и трябва да се протоколира. Данните за температурата дават информация дали ферментацията протича правилно и колко напреднал е процесът. При правилно протичане на процеса, температурата в купчината в началото трябва да бъде между 60 и 70 градуса. Разбъркването и навлажняването на компостиращата смес се извършва едновременно с специализирана машина. Пресяването на компоста се извършва с машина, чието сита се характеризират с различен размер на отворите. На този слайд може да видите снимки с компост в различни фази от началото на процеса до края, като купчините, от които се отделя топлина, са всъщност за същинския процес на компостиране. Крайният продукт изглежда в този вид след пресяване. И на следващия слайд може да видите компости, които са получени от различни изходни материали и в различна крайна фаза на компостирането. В края на процеса, след пресяване, компоста се складира на купчини, които са съобразно размера на частиците в готовия продукт. Съответно, той се разделя на продукт, който е с размери 10 мм и 25 мм. Разделението е на база на това какво ще бъде неговото приложение, дали ще се прилага в земеделието или като подобрител на почвата и нейната структура. По време на съхраняването на зрелия компост трябва да се следи дали има достатъчно аерация. Ако складовата купчина е с височина над 200 см, трябва да се използва принудителна вентилация. Ако височината на купчината е по-малко от 200 см, подаването на въздух може да се ускорява чрез разбъркване на купчината веднъж седмично. Препоръчително е, когато компостът се съхранява на открито, той да бъде покрит с плътнища. Компостът може да се прилага на открити площи, посредством разпръскващи или маркета, може да се използва в разсадопроизводството и при отглеждане на подправни култури, може да се използва в цветарството и отглеждане на декоративни растения. Минималните изисквания за качеството могат да бъдат погледнати на следните няколко слайда. След биологичното разграждане, компостът не трябва да съдържа разпознаваеми биоразградими отпадъци визуално, с изключение на дърво, и не трябва да се усеща неприятен мирис. Съдържанието на азот след гниене трябва да бъде по-малко от 300 мг за килограм свежа маса. Понякога в компоста може да се съдържат тежки метали. Това е в случаите, когато се използват утайки от пречиствателни станции. Тогава допустимите норми на елементите са установени, като те са в малки количества за тон суха маса. Допустимите примеси в компоста и биомасата трябва да се разделят на камъни и общи примеси, като камъните, които са с диаметър по-голям от 5 мм, не трябва да се съдържат повече от 50 грама на килограм суха маса. Примесите като метали, стъкло и пластмаса с диаметър по-голям от 2 мм не трябва да бъдат повече от 5 грама за килограм суха маса и пластмасови алуминиеви парчета не трябва да бъдат повече от 1 грам на килограм суха маса. Необходимо е правилната дезинфекция на компоста. Това може да бъде постигнато като най-малко 3 седмици. Температурата трябва да се поддържа над 55 градуса, когато е на открито, поне една седмица над 65 градуса, когато е в компостер, или да се използва друг еквивалентен процес, който гарантира хигиенизация на продукта. За приложение в селското стопанство, биомасата, която се отделя при анаеробния процес и получаването на биогаз, трябва да е престояла най-малко 24 часа при температура 53 градуса или по време на последващото озряване, в продължение на 14 дни, температурата трябва да е около 53 градуса плюс последователно нагряване, което да е за 55 градуса поне за 5 часа. Какви са критериите за качеството в градинарството?
Освен минималните изисквания за качество, компостите, предназначени за градинарство и озеленяване, трябва да отговарят на допълнителни условия, така че тяхната употреба да не създава проблеми. Тъй като в тези случаи компостите често се прилагат в големи количества като агенти за подобряване на почвата, те трябва да демонстрират по-добра съвместимост с растенията. Колкото по-стар е компостът, толкова повече хранителни вещества са свързани в стабилни хуминови вещества. Този компост се счита за важно средство за подобряване на почвата с бавно освобождаване на хранителни вещества. Стабилните хуминови вещества, особено развитата агрегатна структура на компостите, претърпели продължително зрение, ги правят особено подходящи към песъчливи или тежки почви. Компостите, използвани при отглеждането на покрити култури в оранжерии, трябва да бъдат едновременно с отлично качество и трябва да бъдат много стабилни. Освен минималните изисквания за качество, те трябва да показват перфектна съвместимост с растенията без фитотоксичност. Желателно е да има положителна биологична активност, като се потиска степента на заболяванията. Не всички растения имат еднакви изисквания, така че могат да се произвеждат различни компости в зависимост от местоназначението им. Поради това трябва да се определят определени критерии за качество за всяка партида компост, дори ако не е създадена гранична стойност за тези параметри. И накратичко с вас ще споделя опита на езика Марица в компостирането. Извършвана е на специфична малка площадка, която е подготвена за целта, с наклон и канал за отичане на ферментиращата се течност. Използвали сме малка машина за нарязване на растителните остатъци, проследяване процеса от началото до края и материалите, които сме използвали. За производството на компост са използвани растителни материали от полски експериментални дейности, парка към ботаническата градина на института, оборски тор от едър рогат орбитък от ферма в близост до института. За целта през пролетта, лятото и есента са оформени варианти на купове за компостиране с различно съотношение на изходните материали. През периода 2010-2011 година са изпитани 17 варианта на компостиране на сухите и свежи материали според сезона и вида на растителните отпадъци в специфично съотношение. Използвани са основно растителни материали от зеленчукопроизводството, плевелна растителност, слама, пшеница, райграс от здравените площи, клони от декоративна растителност, огнил, оборски тор от крави. Компостирането е извършено по метода Windrow компостинг на открита площадка в института на малки купове в количество 1 кубически метър. Проследена е температурата в компостиращата смес, както и външните климатични условия, температура на въздуха и количество на валежите, които оказват съществено влияние върху процеса на компостиране. Времето за компостиране зависи от редица фактори, но най-вече от годишния сезон. През пролета и лятото процесът се ускорява от повишената външна температура. Ако компостирането започне през пролета, ще са нужни около 3 месеца. През есента и зимата процесът се бави, защото поради ниските температури повечето от организмите намаляват активността си. Когато компостирането започне през есента, процесът реално ще стартира през пролета и ще са необходими 9 месеца за да се получи компост. Поддържането на постоянна влага в почвата е фактор за оптимално протичане на процесите и ускорява разграждане на материалите. Измерена е температурата и в процеса на компостиране. През първите 2 седмици от началото на процеса температурата се поддържа стойности над 20 градуса, а при някои варианти достига максимално до 60, в зависимост от структурата на купчината и околната външна температура. До края на процеса температурата постепенно спада до 10 градуса. Стойностите на азот варират от 55 до 550 ppm, за фосфор от 8,20 до 79,50, калий от 164 до 1135, в зависимост от изходните материали и условията на процеса на компостиране. Нивото на pH варира от 7,61 до 8,84, което е благоприятно за растежа и развитието на растенията. Проведен е отворен биотест с крест. Масата на надземната част е индикатор за плодородието на компоста. Стойностите варират в зависимост от компонентите на компостите и условията за отглеждане на тест културата. За отворения биотест е използвана културата Lepidium sativum. Тестът за фитотоксичност отново е проведен с културата крест Lepidium sativum, като контролният вариант е субстрат от торф перлит обем съотношение 1:1 обемно, дължината на корените с индикатор за фитотоксичността на растежната среда. Не са наблюдавани различия между вариантите на компости и контролата, което показва, че компостите не съдържат токсични вещества. Изключение е варианта за този компост, където не е регистриран растеж. Анализите
За отворения биотест с крес и теста за фитотоксичност са направени съгласно методики от ръководството за определяне качеството на компоста на Фукс и колектив от 2009 година. Изпитването за устойчивост на патогени е проведено с няколко вида компости. Компостът увеличава устойчивостта на растенията, като 80 до 100% от семената поникват в заразена среда. Влияние оказва количеството на патогена и вида на компоста. Масата на корените и надземната маса на растенията в изкуствено заразена среда с стойности близки до незаразената контрола. Анализа е направен също методика съгласно ръководството за определяне качеството на компоста. Във вторият етап на експеримента видовете компости са изпитани като добавка към субстрат за отглеждане на разсад. Използвани са домати сорт идеал, покрити в субстрат, пакирани в субстрат, обогатен с 25 и 50% компост. Установено е специфично влияние на вида на компоста и количеството му в субстратната смес. И благодаря за вашето внимание. Кратко, ясно и изчерпателно материалът беше представен. И очаквам вашите въпроси. Аз имам въпрос. Да. Каква е разликата между компост и вермикомпост? Значи компоста, двата продукта се получават от разграждане на органични отпадъци, но във вермикомпоста участват калифорнийските черви, докато при обикновения компост те не участват, но е възможно да се преселят земни черви. И доколко и възможно ли е компоста да замени употребата на торфа в, да кажем, земеделското производство или расово производство? Ние, значи, на този етап не сме извършили такива проучвания, но това, което сме направили като 50% изместване на торфа, дава добър резултат. И аз благодаря за въпроса. Аз имам един въпрос. Имате вариант торф с много ниска пълняемост и покълване на растения. Направен ли е химичен анализ да разберете коя е причина? Да, значи анализът е направен, но трябва да го проследим обратно на слайдовете. Не, общо. Горе-долу каква е причината? Без подробности. Сега те причините могат да бъдат много. Значи зависи. Той трябва да се проследи целият процес от началото на компостиране, от съотношението на материалите, от сезона на провеждане на компостирането и също така от условията, при които е свършено самото компостиране. Тоест, ако всичко е спазано правилно, той би трябвало да има добри качества. Но в случай, вероятно, нещо в самата технология е пропуснато, така че това налага по-детайлна проверка вече, нали, по цялата тази верига. От началото до края и съдържанието на хранителните вещества. Има ли въпроси от присъстващите в срещата? Виждам, че в чата има нещо написано. Има въпрос дали записът на презентацията ще е достъпен след края на лекцията. Да. Да, ще е наличен, да. Качен на сайта на центъра School of Advanced Horticulture. Да, значи ще бъде качен на сайта на Център за биологични растителни ресурси. Благодаря. Мога да си изпратят мейл и ние ще изпратим. Да, също така може да изпратите имейл, на който ще ви бъде предоставен записан. Здравейте, може ли аз да попитам нещо за една хоби градина, която така с голям ентусиазъм отглеждам? Има ли плодове, зеленчуци, които не е подходящо да се добавят в компост? Чувала съм за цитрусите, но все пак да попитам и вас. Имате на предвид обелките на цитрусите или... Да, или примерно цитрус, който е ползван в чай и след това нали, го изхвърлим или нещо такова. Да, по принцип. По принцип не би трябвало да е проблем. Тоест всички растителни отпадъци могат да се използват, но не бива да се използват материали, които са част от, да кажем, някакво месо, което е било използвано, тъй като може да съдържа някакви патогенни организми. Няма ограничения за растителните материали.
Добре, Но трябва да се благодаря. спазва баланс между сухи и свежи материали, т.е. да не прекалявате с свежите материали в случая. Да, да. Добре, благодаря ви. И аз благодаря. Ами тогава ще предоставя думата на следващите колеги. Благодаря за вашето внимание. Дали се вижда? Вижда ли се? Не се вижда. Трябва да ширна. Това може ли някакъв надолу да може да виждам Ганчо? Тази лента нещо. Горе няма. Добре. Колеги, здравейте! Ще ви представим лекция на тема неприятели, приносители на вирусни болести при зеленчуковите култури. За съжаление, през последните години с настъпилите климатични промени, голяма част от инсектите, вектори на вирусни болести, успяват да презимуват и съхраняват инфекцията, като заразяват много зеленчукови култури още в началото на вегетацията и това оказва значително негативно влияние върху крайните резултати. Взаимоотношенията растение-гостоприемник, вектор и вирус са доста сложни и все още са предизвикателство пред науката. В настоящата лекция ще разгледаме различни аспекти на проблема, като започнем от симптоматиката, векторите, цикъла на развитие на неприятелите и стигнем до борбата за ограничаване на вирусната инфекция. Смучещите насекоми, като листни въшки, трипсове и белокрилки, освен преките повреди по растенията, могат да причинят и косвени загуби като приносители на вирусни болести. Често принесените вируси водят до значително по-големи загуби от тези причинени вследствие от повредите на неприятелите. За ограничаване на риска от тях е необходимо да се провежда редовно мониторинг и своевременно да се предприемат необходимите растително-защитни мерки. На слайда тук може да видите някои от векторите, приносители на вирусни болести. Първата в началото това е оранжерийната белокрилка, Triailirhodis vaporiorum, която е приносител на инфекциозната жълтеница при доматите. Същия неприятел е приносител на жълтеницата при краставиците. Прасковината листна въшка, приносител на краставично-мозаичния вирус, и трипса, който през последните години, да ни кажа и през настоящата, създаде сериозни проблеми като приносител на бронзовостта. Симптоматиката е първия сигнал, който ни кара да се замислим, че в посева имаме проблеми и да потърсим откъде идват те. Продължаваме.
Уважаеми колеги, надявам се, виждате споделен екран. Към момента е черен, но преди да продължим нататък, аз бих искал да ви поканя да направим едно посещение в една зеленчукова градина с култура пипер, след което ще се обърнем, ще разгледаме някои конкретни вируси, причинители на заболяване при основни зеленчукови култури. Извинявам се предварително за качеството, което ще видите вие, които присъствате в залата. Онези, които са онлайн, би трябвало да наблюдават съвсем нормално видеото. Растителните вируси проникват и се разпространяват в растението чрез проводящата им система. Веднъж проникнали в чувствителното растение гостоприемник, те причиняват системни симптоми, които могат да се открият по цялото растение. Изразяват се в развитие на мехуристи образования по листните питури, изсветляване или изжълтяване на връхните листа, удебеляване на листните жилки, едри жълти петна. Извиване надолу на връхните листа, съпроводено с хлороза по листната нерватура. Трудно, почти невъзможно е да се идентифицират отделните вируси въз основа на симптоматиката по растението. Повечето от вирусните симптоми при полски условия на отглеждане на растенията са причинени от няколко вируса, т.е. наблюдава се смесена инфекция. Вирусни симптоми може да открием и по плодовете, в длъбнати хлоротични ивици, концентрични хлоротични пръстени и дъгички, мозаично изпъстрене, характерно е и общо изжълтяване на храста. Умение е да откриеш вирусни симптоми и да отстраниш болното растение. Добре, сега ще разгледаме някои конкретни симптоми, причинени от конкретни вируси при някои от основните зеленчукови култури, като акцента на тази част на презентацията е именно да покажем разнообразието от поражения, които могат да предизвикат вирусите. В комбинация с приносителите, т.е. било то листни въшки, трипсове или белокрилки. Като ще направим разлика между директните поражения, които нанасят неприятелите, и тези, предизвикани от самите вируси.
Добре. Имахме малко технически проблеми, но продължаваме. Ще разгледаме вируса на краставичната мозайка и първата ни култура, това е пипер. Надявам се, за никой не е изненада, че пипер е една от основните култури в България поради благоприятните климатични условия. Но на този слайд съм представил няколко симптома. Бих казал, те са доста разнообразни. И в тази връзка, нека да започнем от целия хабитус на растението. В центъра на слайда виждате растение пипер, което в много ранна възраст е поразено от вируса. Получава се задържане в растежа, скъсяване на междувъзлията и плодовете са силно редуцирани по размер и набръчкани. Ако заразяването е настъпило в по-късна фаза, съответно листната маса, долу в дясно, се изразява с появата на... Извинявам се, че прекъсвам, обаче не се вижда никакъв слайд. Вижда се само вируси, преносими с листни въшки. Значи има забавене. Сега виждате ли? Седи същия слайд. Просто слайдовете не се сменят. Сега виждате ли? Сега се вижда чудесно. Добре, надявам се да нямаме технически проблеми. Не знам на какво се дължи това забавене, но надявам се виждате слайд с вирус на краставичната мозайка при пипера. Добре. Може би, тъй като ви пропуснахте това, ще повторя накратко, че симптомите, които причинява вирус на краставичната мозайка при пипера, в средата виждате цяло растение с корен, което е силно депресирано, междувъзлията са силно скъсени, а размера на плодовете е редуциран и набръчкан. Това е инфекция, при която е настъпила твърде рано в развитието на това растение. Ако заразяването е настъпило в по-късна фаза от развитието, тогава най-често се развиват мозайки по листата, като тази, или ладиевидно завиване на листата. Симптомите трябва да търсим в връхните части на растението. Това обаче не е всичко, но плодовете също търпят доста сериозни поражения, което е главната цел на отглеждането на културата. В тази снимка, долу в дясно, 4 плода, зелени плода, виждаме некроза, набръчкване и буквално изсъхване на плода. Специално тази снимка е направена на пипер, заразен с изолат, с сателитна РНК, която всъщност причинява тази некроза по плодовете. Подобни симптоматики навиждаме и тук горе на тази снимка, тези вдлъбнати некротични петна, хлътвания. А при червения плод симптоматиката може да бъде нарушаване на оцветяването, като жълтяване или по-светла некроза. Мисля, че имаме още един слайд.
Добре, надявам се сега виждате две снимки на този слайд. Дали това е така? Ами не. Добре, да не отекчаваме положението. Предлагам колежката да продължи с нейната презентация, тъй като мисля, че няма смисъл да зацикляме на този технически проблем. Така че... Ако трябва нещо да се разпартира. Как да се виждаме? Виждаме ли се, за да продължиме? Съжалявам за техническия проблем, който се получи. Виждаме ли се? Виждаме презентацията ви. Да, благодаря ви. Листните въшки, едни от основните приносители на вирусни болести, вредят като смучат сок от вегетативните части на растенията, предпочитат по-младите и нежни растителни тъкани, концентрират се по връхчетата на стъблото и разклоненията, по листата и цветните пъпки. Предизвикват деформация, хлороза, окапване на листата, изоставане в растежа и развитието при висока плътност при растенията, замърсяване на продукцията с медена роса, развитие на чернилни сапрофитни гъби, полепване върху тях на съблекалата, които пречат на фотосинтезата, замърсяват продукцията и листата и са преносители на вирусни болести. Тази картина ни трябва да я допущаме в посевите. Някои от нас са изпадали в подобна ситуация. Тук може да се видят деформациите по листата, отделената медена роса, върху която се развиват чернилните сапрофитни гъби, замърсената продукция, колониите по връхните части на листата. Тази картина също е недопустима. Висока плътност в случая на фискосипи, което е риск от вирусни болести. Ако забележим в посевите и по растенията мравки, които живеят в симбиоза с листните въшки и се хранят с отделената медена роса, това е отново сигнал за тревожност. Листните въшки са доста разнообразна популация от вредни видове, разнообразни по размер, оцветяване. Тук може да се види популацията на памуковата листна въшка, която е различно оцветена. Има 3 аберации: жълта, лутея, зелена вириди и черна обскура. Извинявам се много. Пак не се вижда това, което показвате. Съжалявам. Не знам на кой слайд сте, но ние сме на първи. О, съжалявам.
какво може да се направи. 5 минутки да... Извинявам се, много 5 минутки пауза, за да видим какъв е техническия проблем и да продължим нататъка. Виждате ли, чувате ли? Да, виждаме и чуваме. Ще върна малко назад. И така набързичко ще синтезирам нещата, за да може да чуят останалите това, което казах вече. От 4-ти слайд ли сте? Което сте пропуснали. Листните въшки, преките повреди, които причиняват са деформация, хлороза, окапване на листата, изоставане в растеж, замърсяване на продукцията и са приносители на вирусни болести. Ох, сега не иска.
Ето тук е картината, която трябва да допущаме в посевите, както и тази популационна плътност от листни въшки, която крие риск от вирусни болести. Появата на мравки по растенията е сигнал за тревожност, макар и да живеят в симбиоза с листните въшки. Различни са видовете листни въшки, трудно можем понякога да ги определим визуално, различни по размер и оцветяване. Само при памуковата листна въшка има 3 аберации на оцветяване – жълта, черна и зелена. Тук съм посочила 2 от основните листни въшки, които се срещат при зеленчуковите култури – прасковената листна въшка и памуковата листна въшка и различията между тях, които понякога могат да се видят дори визуално. Прасковената листна въшка е оцветена от зелено до розово, варира в оцветяването. Пластинката между антените е V-образна, може да се види дори на снимката. Тръбичките и корникулите са в основата с жълто-зелено оцветяване, а върховете са черни, докато при памуковата листна въшка, както казахме вече, оцветяването варира от на зелено-жълто до черен цвят. Обикновено през есента се появяват черно оцветените индивиди. Пластинката между антените е недоразвита, плоска и равна. Корникулите са тъмно оцветени, почти черни. При листните въшки е характерно полово и безполово размножаване. Половото поколение се появява през есента. Въшките снасят оплодени зимни яйца, напролет от тях се излюпват ларви, възрастните на които се наричат основателки, фундатрикс. Основателките раждат по партеногенетичен начин и формират фундатригенни поколения. Потомството на основателките се състои от безкрили, които раждат без оплождане, и крилати живораждащи разселителки. При мигриращите листни въшки разселителките от основния густоприемник минават на междинните густоприемници. Там по партеногенетичен начин раждат и дават редица поколения, наречени виргиногенни. При немигриращите листни въшки разселителките преминават от растение на растение от същия вид. На есен при захлаждане на времето в колониите на листните въшки се появяват крилати индивиди, наречени ремигранти, които при мигриращите въшки отново се връщат на основния густоприемник и раждат полови индивиди. Когато раждат женски и мъжки, се наричат сексопари, когато раждат само мъжки – андропари, и когато раждат само женски – гинопари. Тук най-общо може да видите цикъла на развитие на листните въшки при зеленчуковите култури, половите индивиди, половата генерация, при която се снасят оплодените зимни яйца. Напролет от тях се излюпват ларвите, които преминават през 4 възрасти, появяват се основателките, живораждащи, които формират живораждащите фундатригенни поколения. Безполовите поколения са много генерации, докато половото поколение обикновено е една генерация. Тук отново може да се види половото и безполовото размножаване. Въшките са с голям репродуктивен потенциал. Има 4 типа на размножаване. Холоцикличен с производство на мъжки и изнасящи женски през есента. Междинен с производство на сексуални форми, смесени с партеногенетични женски. Андроцикличен с производството само на мъжки и партеногенетични женски. Аноцикличен способен да произведе никакви полови форми, независимо от условията на средата. Такъв полиморфизъм в репродуктивната стратегия при листните въшки е възниквал във връзка с презимуването на тези ни приятели. Прасковената листна въшка е един от основните ни приятели при пипера. Тя се е приспособила към непрекъснато партеногенетично размножаване, което й дава възможност да създаде много поколения генерации в годината. Броя на поколенията може да достигне 47, но открито презимува като яйце по прасковата. Приносител е на краставично-мозаичния вирус. Този вирус се пренася още от 60 вида листни въшки, между които е ацертозифум пизум и
Apis crativora. Мизус персици е най-важният вектор на вирусни болести, за което е доказано, че предава над 100 растителни вируса. Тук е даден схематично цикъла на развитие на прасковината листна въшка, основен гостоприемник, не забравяйте прасковата. Памуковата листна въшка зимува като безкрила женска и ларва в гнездата на мравките. При краставиците развива 31 поколения, а върху тиквите на открито до 18. Приносител е на вирусните болести обикновена мозайка по фасула и мозайка по картофите. Тук е даден цикъл на развитие. За по-хладните зони е доказано и е установено по-скоро, че може да зимува като яйце по дървовидната ружа. Граховата листна въшка при масово нападение най-силно вреди по време на цъфтежа, при което голяма част от цветовете могат да окапят. Вреди по грах, фии, баклай, спразета и други. Приносител е на вирусната болест мозайка по граха. Тук е даден цикъл на развитие на граховата листна въшка. Зимува като яйце върху люцерната, така че е добре посевите с грах да бъдат отдалечени и да има пространствена изолация от посеви с люцерна, за да не си създаваме проблеми с миграцията на неприятеля. Черната бобова листна въшка, гостоприемници са фасул, бакла, домати, пипер и други зеленчукови култури. Тя е приносител на вирусите на жълтата мозайка по фасула и обикновената мозайка по фасула. Жълтата мозайка по фасула се принася от още 20 вида листни въшки, включително ацертозифум пизи, макролофус еуфорбия и мизус персице. Обикновената мозайка по фасула се принася от въшки, освен от черната бобова листна въшка, се принася от ацертозифум пизум, Apis crativora и мизус персице. Тук е даден цикъл на развитие на черната бобова листна въшка. Тя зимува върху основния гостоприемник чешкодрян и калина. Напролет мигрира върху фасула, баглата и други. Колониите на листните въшки много бързо нарастват. Има от 6 до 7 поколения. Жизненият цикъл на листните въшки е приспособен към сезонните изменения на климатичните условия. Листните въшки са силно екологично пластични, бързо се адаптират към условията. За тях е характерно полово и безполово, както казахме вече, партеногенетично размножаване. Такива листни въшки зимуват като яйце върху основния зададен вид гостоприемник и имат полуцикличен тип на развитие. Друг вид листни въшки се размножават само партеногенетично, без да презимуват върху основните гостоприемници. За тях се наблюдава аналоциклично развитие. Голяма част от растителните вируси зависят от векторите за тяхното предаване и оцеляване. Насекомите са най-често срещаните вектори и сред тях листните въшки участват в предаването на 50% от вирусите, принасени от инсекти. Изключително голям дял на листните въшки като вектори на вирусни болести. Листните въшки са изящно проектирани за ролята си на вектори. Те са разпространени в световен мащаб и имат повече от 200 идентифицирани векторни вида. Редица характеристики на листните въшки допринасят за успеха им като вектори на вирусни болести. Полифагичното естество на много от видове листни въшки, което позволява да се хранят с широк набор от растителни гостоприемници, диви и културни видове. Способността да се размножават партеногенетично улеснява бързото производство на голям брой потомства. Смучещите устни органи улесняват доставянето на вириони в растителните клетки, без да причиняват видими щети. Притежават и глодовиден стилет, способен да пробие стените на растителните клетки и да достави вируси в клетките на гостоприемника. Според механизма на принасянето си, фитопатогенните вируси се разделят на 3 основни групи – персистентни, неперсистентни и полуперсистентни. Това разделение е направено въз основа на периода, през който векторите, поели вируса, остават вирофорни.
от няколко часа при неперсистентните, от 1 до 3 дни при полуперсистентните и от няколко дни до няколко седмици при повече от персистентните вируси. По-късно са въведени понятията циркулативни вместо персистентни и стилетопреносими вместо неперсистентни вируси, които изразяват по-точно механизма на принасянето. Персистентните вируси. Характерни признаци за персистентните вируси, освен продължителното им понякога до смъртта на вектора задържане в организма, са следните. За да бъде поет вируса, необходимо е вектора по-продължително време да смуче сок 10-15 минути, активизационен период. За да станат векторите инфекциозни, трябва да измине друг период, наречен инкубационен, латентен, циркулационен от половин ден до 14 дни. Следва период на задържане на вируса, ретенционен период, през който векторът е инфекциозен и той също е продължителен, често до смъртта на насекомото. При ларвите обхваща всичките им стадии, при линейни те не губят инфекциозната си способност. В инфекциозните индивиди може да се установи присъствие на вируса в хемолимфата, а също и в други негови органи. Преносители на персистентните вируси има във всички групи, като най-често са цикади, трипсове, белокрилки, акари и небатоди, за разлика от неперсистентните, които се принасят главно от листни въшки. И дойдохме до неперсистентните вируси. Те се съдържат в организма на вектора за кратко време, няколко часа, и се характеризират със следното. От вектора вируса се поема за няколко секунди, веднага след това вектора е способен да заразява други растения. Придобитата инфекциозна способност се губи също бързо, понякога след 30 минути. Инфекциозната способност се губи и след линейни на ларвите в хемолимфата и в други органи на инфекциозното насекомо не може да се установят вирусни частици. И все пак тази група обхваща най-голям брой от познатите до сега преносители на вектори чрез вектори и вируси. Различната персистентност на задържане зависи от вида на вируса, от вида на вектора, от растението донор на вируса, в което той се намира в различна концентрация и от момента на неговото заразяване. Преносители са листните въшки. Полуперсистентните вируси, те заемат междинно положение, различават се от персистентните вируси по това, че при линейни вектора губи инфекциозността си, а от неперсистентните с по-продължителен период на приемане и задържане на вируса. Периода за поемане на вируса е 5-10 минути. Придобитата инфекциозност се запазва до няколко дни. Към тази група принадлежи вирусът на мозайката на цветното зеле, който при известни условия може да се пренася и като неперсистентен, и като персистентен. Разпространява се масово с помощта на листните въшки, главно прасковината и зелевата листна въшка. Принасянето на вируси чрез вектори може да се осъществи по няколко начина. Външно принасяне осъществява се само поради зацапване стилета на вектора. Регургитивно принасяне, поетия вирус се запазва продължително в предния стомах на вектора и се придава на здраво растение след повръщане на стомашното съдържание. Циркулативно принасяне, за да стане векторът инфекциозен, поетия вирус трябва да извърви определен път, да циркулира в тялото на вектора и да достигне до устните органи. При това намножаването на вируса не е задължително. Пропагативно принасяне, поетия вирус се намножава в организма на вектора, който благодарение на това е силно инфекциозен продължително време. Механизма на поемане, задържане и предаване е най-добре проучен при персистентните вируси. Установено е, че поетите при смучени частици на тези вируси отиват в чревния канал. През неговите стени минават в хемолимфата, откъдето се връщат в слюнчените жлези и чрез слюнката се вкарват в здравите растения. В много случаи, главно при цикадите и нематодите, а от листните въшки при вируса на картофеното листно завиване, е доказано, че в хемолимфата и в някои органи на вектора поетия вирус се размножава. С този процес се обяснява свойството на персистентните вируси, необходимостта
от продължително смучене, наличието на инкубационен период и продължителното задържане на вируса във вектора. С него се обяснява и различната степен на принасяне на един и същи вирус от различни видове вектори, както и съществуването на форми, при които някои вектори не могат да принасят даден вирус. В последния случай поетите вирусни частици не могат да преминат през стените на чревния канал, за да се придвижат в хемолимфата и слюнката. С невъзможността всмуканите частици на вируса на доматината бронзовост да преминат през стените на чревния канал на възрастните трипсове, те минават само през тръбите на чревния канал на ларвите, се обяснява защо само ларвите поемат вируса, въпреки че и възрастните могат да бъдат вироформни. Друга характерна особеност при много от персистентните вируси е способността им да се предават на поколението чрез яйцата. По-малко ясен е механизма на принасяне на неперсистентните вируси. Техните характерни особености изключват възможността за движение на вируса в насекомото, още по-малко за размножаване в него. За тези вируси е общоприето схващането, че при смучени от болните растения частиците им полепват по четинките на стилета или в хранителния канал на стилета и когато въшката премине върху друго здраво растение, вирусните частици се вливат в него чрез стилета. В този случай векторите се разглеждат като пасивна спринцовка, която инжектира вируса. Напоследък се дава предимство и на друга теория на механизма за принасяне на неперсистентните вируси. Приема се, че при смученето си листните въшки вкарват в тъканите на здравото растение не само слюнка, но и част от поетия вече в стомаха им хранителен сок и вирусни частици. Неперсистентните вируси предават се от листни въшки, най-вече. Неперсистентно принасените вируси се срещат най-често. В тези случаи вирусите се натрупват най-много в епидермиса и в паренхимната тъкан на растението гостоприемник. Предварителното гладуване на насекомите при носители повишава тяхната заразоспособност. По време на гладуването се намалява инхибиращия ефект на слюнката върху вируса и освен това гладното насекомо засмуква сок непосредствено от епидермалните клетки, където концентрацията на вируса е най-голяма. По неперсистентен начин се принасят от листните въшки краставично-мозаичния вирус, вируса на черната шарка по картофите, на мозайката по фасула и други. Полуперсистентни вируси, предавани от белокрилки. Полуперсистентно принасените вируси наподобяват по някои особености на неперсистентното, а по други на персистентното принасене. Предварителното гладуване не оказва влияние върху заразоспособността на насекомите. По полуперсистентен начин се принасят от мизосперсица и афис фаби, причинителя на жълтеница по цвеклото. Персистентните вируси, предавани от белокрилки и трипсове. Персистентните вируси се натрупват главно в флоема на растението, векторите са специфични и тяхното предварително гладуване не влияе върху заразоспособността им. Насекомите стават заразоспособни след продължително изхранване. Това принасяне е по-рядко явление, така се принасят от мизосперсице, причинителят на листното завиване по картофите, а от трипса вируса на доматината бронзовост. Тук може да се види персистентното и неперсистентното и персистентно принасяне. Насекомото се нуждае от много кратко хранене при неперсистентното принасяне, обикновено от тъкани близо до повърхността на листа, епидермалния слой, докато при персистентното принасяне насекомото се храни за няколко часа по-продължително време, често прониква в проводящата тъкан на растенията, за да вземе вируса. Най-общо механизма на принасяне на фитопатогенните видове вируси. Неперсистентните вируси са нециркулативни, носени на стилета. Персистентните са циркулативни вируси, движат се вътре в векторите, циркулират, поддържат се в гостоприемника.
Имаме персистентни пропагативни вируси, които се репликират в вектора. Някои се пренасят трансовариално чрез яйцата и ларвите. Ето тук може също да се види пътя на растителните видове. Неперсистентните вируси се ограничават около стилета и хранителния канал до предстомашието, докато те са нециркулативни, докато циркулативните персистентни видове вируси преминават през храносмилателния тракт, навлизат в хемолимфата и в слюнчената жлеза, последствие чрез слюнката се вкарват инжектират в растението. Курса от нециркулативните и циркулативни видове при придобиване на от листните въшки, растителните течности, както вече казахме, първоначално се поемат в хранителния канал с нопа стилет, който се спуска надолу по центъра на хоботчето. Хранителния канал и предстомашието са местата за задържане на вируси, нециркулативно предавани. Свързаните вириони в последствие се освобождават по време на инокулацията. При циркулативно предаваните вируси преминават през храносмилателния канал, хранителния канал, предното черво, средното черво, задното черво, хемоцела и допълнителната слюнчена жлеза на листните въшки, преди да излязат през слюнчения канал. На върха на стилета на слюнчения канал се слива с хранителния канал. Най-фундаменталното разграничаване по отношение на начина на предаване на вируса е дали погълнатите вириони са циркулативни или нециркулативни във вектора, разграничение, което се фокусира върху продължителността и мястото на задържане на вирионите и пътя на движение в листната въшка. Циркулативните вируси се поемат в клетките, преминават през множество мембранни бариери, транспортират се във векторната хемолимфа и в крайна сметка излизат от листната въшка в нейната слюнка. Циркулативните видове се класифицират допълнително като циркулативни пропагативни, непропагативни, които не се размножават във вектора, или циркулативно пропагативни, размножителни, в зависимост от това дали придобития вирус се репликира в вектора. Нециркулативните вируси. Тези вируси се описват като неустойчиви или полуустойчиви в зависимост от продължителността на времето, през което листната въшка остава вирофорна след хранене с заразено растение. Ако листните въшки линеят, вируса се губи, не персистира. Предаването на вируса се състои от най-малко 3 поетапни процеса: поемане на вируса, стабилно задържане и освобождаване. Неперсистиращото предаване на вируси се характеризира с много кратко време на придобиване и инокулация. Листните въшки обикновено остават вирофорни сравнително кратко време. Способността на листните въшки да предадат вируса е краткотрайна – минути. Циркулативните вируси, за разлика от нециркулативно предаваните вируси, ефективното предаване на циркулативно предаваните вируси изисква периоди на придобиване от часове до дни. По-дългите периоди на придобиване и задържане се приписват на ограничената от флоема природа на много от тези вируси и обширния път, по който те трябва да се придвижат през листната въшка. В зависимост от това дали вирусът се репликира във векторната листна въшка, предаването се описва като циркулиращо непропагативно или циркулиращо пропагативно. Листните въшки остават вирофорни за продължителни периоди от време, вирусът персистира и по този начин на предаване е известен и се нарича като персистиращ. Тук може да се види изображение на начина привличане и възпиране на индуцирани от вируси растения. Някои растителни вируси, които са неперсистентни, предизвикват метаболитни промени в заразените растения, което води до емисия от летливи органични вещества. Горе може да видите, те се отделят и привличат листните въшки.
При тази ситуация листната въшка може да бъде привлечена от заразеното растение, но краткото хранене и вземане от съдържанието на епидермалните клетки разкрива на насекомото, че вирусната инфекция е предизвикала натрупването на неприятни съединения. Това възпира листната въшка да се засели трайно и тя мигрира към нови растения, които са незаразени. По този начин, привличане и възпиране, се увеличава вероятността листната въшка да предаде еднополума на по-голям брой неинфектирани растения. И стигаме до трипсовете, които са друга група вектори на вирусни болести. Преките повреди, които причиняват. При храненето си трипса на местата на хранене побеляват, стават сребристи. Образува се прозорец, при който пропуска светлина. Основните симптоми са следните. Листата са с петна, които са сребристо-бели, по-късно стават кафяви или ръждиво-червени. Листа губи дебелината си и изглежда като хартиен. Венчелищетата могат да се деформират, да придобият тъмни ивици и петна. Заразените плодове се деформират. Те също се прошарват при снасянето на яйцата или при храненето на мястото на обождане могат да се появят петна с по-светли ореоли. Растенията изостават в развитието си. Това са преките повреди. Ето тук може да се видят тези сребристи петна, които се забелязват много добре първоначално от долната страна на листа. В последствие некротират и се виждат от двете страни. Тук се виждат повредите по краставиците, плодовете, при пипера, обожданията по плодовете на доматите. Това са преките повреди, както и сребристите петна по листата на краставиците, лука, дори и зелето. Трипсовете развиват 8-10 поколения годишно, зимуват основно като възрастни. Женските снасят яйцата си в паренхима, непосредствено под епидермиса на листата, венчелищчетата или плодовете. Ларвите от първа възраст са силно подвижни и предпочитат листата и вегетационния връх. През втората възраст тяхната подвижност намалява. Нимфите не се хранят и са неподвижни. Този стадий протича в почвата. Най-често срещани са западният цветов трипс при зеленчуковите култури и тютюневият трипс. Ето го цикъла на развитие на трипсовете. Не забравяйте, нимфите, стадии нимфи е в почвата, остават неуязвими и контрола е много труден. Трипсовете изглеждат като малки тънки трески по растенията, имат удължено вретиновидно тяло, но предполагам вече всички ги познавате и сте ги видяли. Отцветяването им варира от жълто до кафяво или черно в зависимост от вида или стадия на развитие. Ако се опитате да се доближите до тях, те вероятно ще скочат или отлетят. Трудно е да се видят без лупа. Разплатете растенията или цветовете върху бял фон хартия, за да ги видите добре. Това може да го направите и върху длънта на ръката си. Те са много подвижни и с това ще ви привлекат веднага вниманието. Трипсовете могат да бъдат трудни за ефективно контролиране с инсектициди, отчасти поради тяхната мобилност, големия репродуктивен потенциал, поведението при хранене и защитените стадии на яйца и какавиди, които остават неуязвими от използваните инсектициди и крият риск от възстановяване на популацията. Калифорнийския трипс и тютюневия трипс се различават по редица особености, но най-сигурно бихме могли да ги разграничим с помощта на бинокуляр. Размерите на тялото различават се по размерите на тялото, броя на четинките върху жилките на крилете, броя на оцветяването на антенните членчета, големината на средната двойка осциларни четинки, дължината на четинките върху преднигръда. Трипсовете са приносители на вирусната болест бронзовост, което е един от сериозните проблеми при зеленчукопроизводството. Веднъж заразени в стадии ларви, възрастните трипсове обикновено предават тосковирусите за цял живот.
Неинфектираните възрастни трипсове не могат да придобият вируса. Заразяването с вируса настъпва по време на първи или втори ларвен стадий. Вирусът циркулира и се репликира в слюнчените жлези на трипса. Както ларвите, така и възрастните стадии на трипсовете са вектори, които могат активно да се хранят с вирусно инфектирани растения гостоприемници, но само ларвите ранен стадий могат да придобият вируса, а по-късно ларвите в късен стадий и възрастните могат да предават вируса след латентен период. По този начин всяко ново поколение трипсове, вектори, трябва да придобие вируса като ларви. Възрастните придобиват вируса на растенията, предават вируса на растенията за остатъка от живота си, но не го предават трансовариално към техните яйца. Оранжерийната белокрилка, изключително широко разпространен полифакт, развива 10-12 поколения годишно, зимува по културите на закрито, оттам на пролет мигрира на полето. При храненето си отделя медена резороса, развиват се чернилни сапрофитни гъби, замърсява се продукцията, затруднява се фотосинтезата, растенията изостават в растежа и развитието си, продукцията няма търговски вид. Освен пряката вреда, принася и някои вирусни болести. Ето тук могат да се видят директните повреди, преки, които причинява оранжерийната белокрилка. Цикъла на развитие минава през 4 ларвни възрастни, по пари и възрастно. Тук само да ви насоча малко вниманието към различията между тютюневата белокрилка, Бемизията баци и оранжерийната белокрилка, Триалеродис вапорариорум. Тютюневата белокрилка е все още карантинен неприятел за страната. Крилата при възрастните на Бемизията баци, може да видите горе на първата снимка, са подобни на платна, прибрани от страни на тялото, така че по-добре се вижда жълто отцветеното тяло. Женските индивиди на Бемизията баци снасят яйцата си произволно или самостоятелно, разпръснато, докато оранжерийната белокрилка снася яйцата си на групи, наредени в кръг. Тук на втората снимка, едно по друго са разположени, предполагам, че ги виждате. Ларвите трудно се различават, нимфите се различават по оцветяването, и при Бемизията баци няма восъчни власинки. Нимфите са голи, без власинки. Вирусите, принадлежащи към род кринивирус, се предават от растение на растение чрез вектори белокрилки по полуперсистентен начин и се разпространяват по целия свят след общо увеличение на популациите на белокрилката в много страни. Вируса на жълтеницата по доматите и вируса на инфекциозната жълтеница по доматите са два кринивируса, които се появяват в световен мащаб и предизвикват сериозни проблеми при доматите. Докато вирусът на инфекциозната жълтеница по доматите се предава само от Триалеродис вапорариорум, оранжерийната белокрилка, то вируса на жълтеницата по доматите се предава от 3 вида белокрилки от 2 рода – Триалеродис вапорариорум, Триалеродис абутилони и Бемизията баци. Белокрилките са вектори на различни икономически важни растителни видове и предават вирусните частици чрез персистиращ и полуперсистиращ начин на предаване. Епидемиологията на векторно принасените растителни видове включва растението, патогените, векторите, околната среда и техните взаимодействия. Вирусите оцеляват при неблагоприятни условия в алтернативни гостоприемници на едногодишни и многогодишни плевели, изоставени култури и вегетативни растителни части. Устойчиво предаваните вируси също могат да оцелеят в насекомото вектор. Вирусите често се предават и по растителен път на размножаване, когато има заразени растения, използвани като източници. Взаимодействието на растенията, гостоприемник, вектор и вирусите в променливата среда са трите основни компонента на триъгълника на болестта.
и са обект на взаимодействие, което влияе върху траекториите на заболяването в културите. Епидемиологията на векторизираните растителни патогени често е сложен процес. Повече от един подход може да доведе до постигане на адекватен контрол на векторите. Мерките за контрол трябва да се основават на надежност, епидемиологични принципи и разгръщане в рамките на интегрирани подходи, които включват фитосанитарни мерки, устойчивост на растенията, гостоприемници, химични и биологични средства. Интегрираните стратегии трябва да са насочени към уязвимите етапи в цикъла вирус, вектор, култура. Културните растения не могат да бъдат излекувани след като са заразени от вирус, така че усилията за борба с вирусите са насочени към превенция, намаляване на инфекцията и разпространението. Освен това, няма подход еднакъв за всички към управление на всички вирусни заболявания, тъй като различните заболявания имат различна епидемиологична и специфична характеристика. Общите възможности за управление на насекомните вектори могат да бъдат групирани в 4 компонента: намаляване на популациите на насекомите приносители, намаляване на източниците на вируси, намеса в векторното кацане и намеса в процеса на предаване. Инсектицидите са по-ефективни при персистентно предаваните вируси, защото насекомите умират преди да имат време да придобият и предадат вируса. Векторите на неперсистентните вируси в крайна сметка ще бъдат убити след хранене с растенията, напръскани с системен инсектицид. Тези вируси могат да се предават за секунди и много растения се заразяват преди насекомото да бъде засегнато от препарата и да загине. Някои от инсектицидите могат да възбудят насекомите и насърчават движението и храненето им с по-голям брой растения, което води до повишени скорости на предаване. Използването на контактни, бързо действащи инсектициди е добро решение в зависимост от конкретната ситуация. Редуването на продукти за растителна защита с различен механизъм на действие е препоръчително. По тази причина се избягва и възникването на резистентност в популациите, когато има редуване. Аз искам така да има някакъв достъп до цялата информация. Добре, ще бъда максимално кратка, вече сме на финала. Превенцията, не забравяйте, е важен момент при борбата с векторите. За да задържите популациите на разстояние, използвайте сини, жълти, лепливи плоскости. Вече има и феромонови уловки за трипсове. В разсадните отделения и оранжериите поставяйте инсектни мрежи. Не наторявайте растенията прекалено много и избягвайте прекомерното прилагане на азотни торове. Поддържайте растенията добре напоени, тъй като при засушаване трипсовете увеличават своята миграционна способност. Светлоотразителните мулчове могат да помогнат за предпазване. Сребристото, сивото и бялото фолио са подходящи и най-ефективни като цвят. Те пречат на способността на летящите насекоми да намират растенията. Отглеждайте добре адаптирани растения, използвайте устойчиви сортове, унищожавайте плевелите, които са резервоар за вируси и убежище за приносителите, векторите. Ограничавайте посевите на полето с ивици, с окрайчване и ивица, която постоянно се обработва и пръска. Спазвайте себесеидбообращенията и пространствената изолация. Използвайте репелентни растения или растения атрактанти, които в последствие периодично може да унищожавате. Биоагенти може да се използват особено в култивационни съоръжения за контрол на векторите и приносители на вирусни болести. И биоагенти, които се срещат често на полето и също могат да бъдат регулатори на популациите. И продуктите за растителна защита за контрол на неприятелите, подход основен за ограничаване все още на риска от вирусни болести.
Виждате на слайда посочените и регистрирани в момента продукти за растителна защита. В зелено съм отцветила на биопродуктите. Доста често и динамично се сменя списъка с разрешени продукти за растителна защита срещу листни въшки, трипсови и оранжерийна билокрилка. Навлизат нови продукти с нови активни вещества, съобразно регламентите на Европейския съюз, като се дава акцент на продукти, които са с нисък риск за употреба. Доста напоследък е ограничен набора от продукти и инсектициди, но въпреки това бихме се умяли да ги ползваме разумно, целенасочено и да коригираме популационната плътност на векторите. Няма да ги изчитам, за да не ви губя времето. Много от тях са ви познати и са използвани в практиката. Не забравяйте принципа на редуване, за да избягваме възникването на резистентност в популациите. В зелено са биопродуктите. В зелено съм отцветила биопродуктите, които са на базата на растителни масла основно и екстракти, фитопестициди и масла. Благодаря ви за вниманието. Малко продължителна беше лекцията. Исках така да обхвана всички страни и рискове, които съществуват при принасянето на вируси с вектори и насекоми, инсекти. Труден е контрола, всички го знаем на практика, тъй като са живи организми, които са много с голям репродуктивен потенциал, с много висока миграционна способност. Не всички са вирофорни, но риска да има такива в популацията е голям. И това пък от своя страна крие риск от вирусни инфекции. Ако имате въпроси, задавайте. Трябва на време. Мониторинга е много важен. Всеки ден сме в посевите. Нека да наблюдаваме целенасочено, да търсим не само неприятеля, да наблюдаваме и симптоматиката, да откриваме нещата на време, за да се коригират бързо и да ни водят до сериозни загуби, защото веднъж заразени остават. Няма лечение, за съжаление. Превенция, превенция, превенция. Колкото и да ни звучи така на шега, но това е изключително важно. За съжаление, последните години много инсектициди, с които повечето производители са свикнали да работят и са убедени в ефикасността им, вече отпаднаха от списъка на разрешените. Голяма част от тях са карбаматни, фосфорорганични, но вървиме към екологизация, което пък до голяма степен ни вързва ръцете и нямаме тези тотални инсектициди, но за сметка на това ще получим здравословна продукция, чиста от тях. Имам въпрос. Да. Партенократно размножаващи се листни въшки. Има ли някаква връзка с придобиване на устойчивост към инсектицидите? Да се увеличи? Партеногенетичното размножаване. Да, това е един от моментите, който това бързо размножаване в тая среда е основание да смятаме, че могат да възникнат резистентни популации, които да са адаптирани към тези често използвани инсектициди и те са претърпяли такова натоварване. Тоест има пропорционална зависимост. Да. Има ли емисията вас водна? Все още смятаме за карантинен, въпреки че риска е огромен при този търговски обмен интензивен, който върви между страните и на растителна продукция, и на плодове, и на разсъди. Така че риска е огромен и трябва да се следи и да се наблюдава. Аз за това насочих внимание към различията
нали, да можем да ги наблюдаваме в популациите и евентуално, ако се открият такива видове, да сигнализираме в службите по карантина, за да сме наясно с рисковете, които поемаме и носят. Аз мисля, че изкарахме един мастерски курс. Ами, тъй като проблема е много сериозен, много трудно е да се контролират от всякъде в тези моменти, да си ги припомним, да акцентираме на тях, за да се подсещаме и да ги следим. Благодаря на всички за вниманието и за въпросите. Дано да сме били полезни. Колкото повече информация имаме, така по-широк поглед имаме над нещата и дано да се умеем да ги контролираме. Дали няма? Ганчо, дали няма да можеш сега да го отделиш? Само ако имате още малко търпение, тъй като техниката е в момента в изправност, се надяваме, да погледнем симптоматиката при вирусните болести, което е много важно за визуалната ни оценка. Набързичко само ще ви кажа нещата. Основните неща само. Добре, разбрах, че все още има останали хора онлайн, така че добре дошли отново. Втори опит. Ще бъда максимално кратък, за да не ви отекчавам. Ще започнем с вируси, преносими чрез ръстни въшки, конкретно вирус на краставичната мозайка, добре познат в България. Тук представям няколко снимки с симптоми, причинени от вируса на краставичната мозайка при пипер. Както виждате, засяга както листната маса, така и плодовете, което всъщност компрометира и крайните добиви и качеството на продукцията. Симптоматиката е доста разнообразна, от цялостно втрънчване на растението до тежки поражения по самите плодове и по листата. Съжалявам, но явно имаме проблем тук с техниката, така че ако някой се интересува, на разположение сме в Институт Марица за консултация.